Гуша. Симптоми. Най-честият симптом на гуша е видимо подуване на шията, което може да бъде симетрично или асиметрично. Чувство на натиск в шията. Пациентите могат да усещат стягане или натиск в областта на шията. Трудности при преглъщане. При по-големи гуши може да се наблюдава затруднение при преглъщане на храната или течностите. Трудности при дишане. Голямата гуша може да притисне трахеята и да причини затруднено дишане или усещане за задушаване. Присипнал глас. При натиск върху гласовите струни или нерви. Симптоми, свързани с хормонални дисбаланси. При хиперфункция. Загуба на тегло, независимо от нормален или повишен апетит. Тахикардия. Ускорено и силно сърцебиене. Тремор. Треперене на ръцете и пръстите. Повишена нервност и раздразнителност. Изпотяване и топлинна непоносимост. При хипофункцията. Умора и слабост. Качване на тегло, независимо от намален апетит. Чувство на студ и студова непоносимост. Суха кожа и косопат. Повече по темата може да научите на zdravitao.bg.